Жените трябва ли да си изцепват задника от работа, да преодоляват всеки проблем и да покоряват света? Жените няма ли право да се глезат, защото това ги правило безхарактерни? Чувствителността е била слабост, нежността е била ненужна в това мъжко време. За Бога, защо жените трябва да спрат да бъдат жени и защо ги карате да разчитат само на себе си? Къде ви е мъжеството? Може би е там, където жените сами си носят торбите, които тежат повече от мъжкарството ви. От кога е срамно жената да поиска помощ и да си признае, че й е трудно? На жените не трябва да им в природата да бъдат мъже. Дами, спрете се. Спрете преди живота да ви е подредил и да ви се наложи да спрете на сила. Те трусовете в живота няма да спрат. Душите ви ще се срутят заедно с егото ви. Върнете си това, което ви принадлежи. Мекотата. Дизайнът, който ви прави женствени. Мъжка болка. Влюбените знаят защо.